Представи си уебсайта ти да изглежда по този начин за своите потребители. Или пък по този начин. Всъщност не е изключено част от потребителите наистина да виждат уебсайта ти по този начин или по един от двата начина, които ти показах преди малко, освен ако не си спазил всички стандарти за достъпност или accessibility. А какво представлява accessibility-то? Ще си поговорим точно в това видео. Остани с мен. Ще започна с това какво действително означава достъпността, уеб достъпността или accessibility, както идва и от английски самата дума. Това е набор от няколко правила, общо мисля, че са 78, ако не греша, които са създадени от консорциума за глобална на световната мрежа W3C и които целят да направят така, че следвайки ги, всеки един уебсайт да бъде достъпен за своите потребители, независимо от това какви затруднения с зрението конкретно имат те. Достъпността на даден уебсайт. Това, което съм направила е, създала съм една съвсем, съвсем простичка уеб страница, като може да я видите отляво, а отдясно съм отворила редактора, в който ще нанесем промените, така че да достигнем по-високо ниво на достъпност. Третото нещо, което съм направила в случая е да си инсталирам екстеншън, добавка към браузъра. В моя случай това е Mozilla Firefox, който се казва Wave Evaluation Tool. Статията в Dev Blondie, която ще добавя като линк и като коментар в това видео, ще може да видите всички видове екстеншени, които поне аз съм използвала във времето. Предпочитам този, тъй като доста нагледно ще го видите след малко, дава възможност да се видят какви точно са пропуските и дава референции и хинтове, съвети как точно може да отстраним тези грешки. Имаме заредена нашата страница. Това, което ще направя сега е да кликна върху, в моят случай са ето тук скрити екстеншените и ще отворя Wave инструмента, за да видя какво е състоянието на тази страница. Така, първите няколко неща, които директно светват тук и грешките, които съответно можем да отстраним, са следните. Първо, всъщност ако кликнем тук на View Details, ще видим много по-подробна информация за всяка една от грешките. Първата грешка, която виждаме тук горе, се отнася за ето тази форма, която може да видите в HTML-ът отляво. Нека само да затворя по този начин. Така, ето е нашата форма, съвсем минималистична, съвсем набързо сглобена страница за целите на видеото и за целите на демонстрацията, която искаме да направим. Липсват страшно много неща в този HTML. Но тук се фокусираме върху задачата, която имаме, а именно да коригираме тези грешки. Какво ни казва първата грешка? Че имаме поле за въвеждане на информация, текстово поле в случая, във форма, което няма лейбъл. Какво означава лейбъла? Тук може да отворим така, в един нов таб, за да видим. И в W3 Schools доста често го препоръчвам и на курсистите, които се записват в обученията на Dev Blondie, да си сверяват доста често тук и че това е един от бих го нарекла дори задължителен източник на информация, от който може да черпите, докато те първа все още се обучавате и докато те първа навлизате в web разработката. Ето тук са ни обяснили надълго и нашироко какви са различните input полета за всяка форма, и какво представляват всъщност лейбълите? Лейбъл е просто един текст, който се асоциира с дадено input поле и прави така, че кликайки върху самият лейбъл, върху текста, който той носи, можем директно да стартираме да пишем в полето. Защо ни дава това, че е грешка? Хайде тук само да сложа лейбъл и тук ще сложим такъв текст и тук ще сложим ID текст и name. Текст. Може би трябваше да го кръстих, хайде ще го преименувам по-скоро на име, name, мисля, че ще бъде по-акуратно, за да не бъркаме с самия тип на поле. И ще напишем ето така. Добре. Вече имаме лейбъл, на който ако кликна, автоматично ми се активира полето за писане в словото поле. Ето по този начин. Нека да проверим сега какво е състоянието на Wave и какво ни казва.
Така, виждаме, че тук вече ни свети в зелено и сме в, успели сме да отстраним тази грешка. Защо се случва това? Защото когато имаме хора, потребители, които използват, употребяват нашия уебсайт, които са с нарушено зрение, най-често те ще навигират уебсайта с тап, използвайки клавиатурата. И когато стигнат до едно ето такова поле, където е необходимо да въведат своята информация, те няма да знаят това поле за какво се отнася. Дали е за тяхното име, дали е за фамилия, дали е за адрес и така нататък. Затова лейбълите са, или въобще използването на такъв тип HTML тагове е от изключителна важност за добрата достъпност на уебсайта, над който работим. Минавам нататък към следващата грешка, а тя се отнася до линкът ето тук горе, който най-вероятно и вие самите не виждате, тъй като е с доста близък до света на до фоновия цвят на уеб страницата. Какво ни казва тук? Че имаме много нисък контраст. И дори в момента да го виждате до известна степен добре, какво би се случило, хайде ще го демонстрирам последният начин, какво би се случило, ако на нашето, хайде тук на боди, ще го дам, в момента ще направим нещо, с което ще симулираме, само че аз не го изписах правилно, бърз изписва, ще симулираме нарушено зрение и може да си представим как би изглеждал уебсайта за човек, който не вижда толкова добре и толкова ясно. Ами със сигурност няма да успее да идентифицира този линк и да успее да кликне върху него. Махам го това така от тук. Окей. И защо контрастът е толкова важен? Защото, както и преди малко видяхте в това кратко демо, което направихме, използвайки CSS Filter Blur, доста често имаме потребители, които не успяват добре да различат цветовете един от друг и се налага, когато използваме линкове, в случая как имаме тук грешка, те да бъдат с цвят, който има достатъчно добро съотношение спрямо фоновия цвят. В този случай не е така, но как може да го коригираме? Съвсем набързо, ето тук ще дойда и ще махна този цвят, който съм сложила, ще го заменя с едно простичко blue, което със сигурност ще ми подсигури, че достатъчно добре се откроява в момента модлинг от цвета за фон, който съм избрала. И ако отново стартирам Wave Extension, ще видя, че тази грешка също вече е в миналото, което е страхотно. Следващите грешки, които виждаме, какви са или по-скоро те са препоръки, вече не отиваме в критични грешки, а препоръки, така да се каже. На първо място използвала съм съвсем умишлено за целите на това демо, което си правим, два пъти тагът H1. Тагът H1, хората от вас, които се занимават с SEO особено, би следвало да знаят, че можем да използваме само веднъж. Той се използва само веднъж за страницата, за всяка отделна страница може да имаме по едно H1 заглавие. Оттам наслед няколко пъти ще повтаряме H2, H3 и така до 6, няма никакво значение. Но ако в момента презаредя, само отново да стартираме екстеншена, ще видим, че и тази препоръка като alert не съществува вече. И последното нещо, което съм приготвила, е ето това изображение тук. Разказвала съм ви в статията, която върви с това видео, но в общия случай ние всички от вас най-вероятно в момента виждат, че това е кит, който изплува над водата, но браузъра не вижда това и браузъра не знае какво има на това изображение. Ако отворя Inspect, за да погледнем, ще видим, че няма никакъв алтернативен текст или никакво описание за това изображение и единствената информация, която в момента браузъра може да разчете, е, че това е просто изображение, което е с PNG Extension, което е с ширина 400 пиксела и самото име на изображението, което може да видите ето тук. Какво можем да направим? Ами просто да добавим описателен текст в Alt атрибута на това изображение, който да е релевантен на самото изображение, т.е. действително да разказва за това какво има на снимката. И съответно аз тук мога да напиша Humpback Whale или на български казано Гърбат кит, с което ще си реша и този проблем. Нека само да видим. Страхотно. Имаме още само един alert на Page Regions. Да, това е понеже не сме задали ето тук най-горе, за къде е нашата страница. Но идеята на това кратко демо беше да видите по какъв начин може да покриете най-най-най-базовите неща, що се отнася до достъпност, а именно това са
критерии, които са свързани с accessibility от тип А, само едно А, или основните критерии, които бива да бъдат спазени, за да може уебсайта да бъде достатъчно използваем за хора с най-различни затруднения. С това видео засегнах много малка част от уеб достъпността и всички принципи, които е важно да спазваме, за да сме сигурни, че уебсайта ще бъде използваем от всички, които искат да го достъпят. В статията съм засегнала доста повече по темата, като тук ще си позволя да направя един апел към вас. В примера, който допреди малко ви показвах, това беше, видяхте сами, страница с около, колко са, 27 реда HTML и още 10 реда CSS. Не беше толкова трудно, сами видяхте, да отстраним всички грешки, които нарушаваха достъпността на тази страница. Но представете си какво би било, ако това беше огромен проект с множество страници, множество темплейти, още толкова стилове и прочее. Тогава да преборите всички тези грешки, така че да имате два пъти или три пъти А по отношение на accessibility, би било много по-времеемка и много по-сложна задача за изпълнение. Та, ако трябва да се върна към апела, който казах, че искам да направя, той би бил: старайте се още в момента, в който разработвате и пишете HTML плюс стиловете към него, да спазвате тези правила. Не са толкова много. В статията съм дала линкове към всички правила, спрямо които може да влезете в ниво А, два пъти А и три пъти А. Три пъти А може би е и той най-трудният за достигане и най- така, може би предизвикателен, тъй като там вече говорим и за субтитри към видеа, за voice-over на дадени моменти. Но дори два пъти А да успеете да постигнете, това би ви подсигурило, че имате един уебсайт, който всеки ще може да достъпи. А това на първо място е важно за самите потребители, тъй като всички трябва да имат правото да достъпват този уебсайт еднакво. И на второ място би ви превентирало това срещу вас да бъде заведен иск съдебен, тъй като това се случва. Случва се по-често в щатите, но Европейския съюз също има своите правила. Спрямо който потребител може да, всъщност, да входира жалба, че не е могъл да използва вашият уебсайт и това е дискриминация. Но пак казвам, абстрахираме се от закона, той разбира се е важен. Нека го правим за потребителите и за хората, които действително имат нужда да употребят този уебсайт. Благодаря ви, че останахте с мен до края на това видео. Коментирайте в секцията за коментари в видеото тук или в статията, която ще намерите в Dev Blondie. Дали ви се е сторило полезно? Дали сте имали някакви казуси по отношение на accessibility назад във времето? И ще се радвам да се абонирате за този канал, тъй като неговата цел е да генерира съдържание, което да е полезно за начинаещи разработчици. Аз съм Петя, или позната още като Dev Blondie, и ви пожелавам прекрасно лято. До скоро!